Здравейте, YouTube! Ние сме Дюли и Мати, а вие гледате Шаопанела на маскирания певец. Епизод не е ми сезон. За трети път го обърках, но няма никакво значение, защото сега Мати ще го прави работа. Мати, кажи кой е на гости, брат. Добре дошли! Само да ми приди да обявиш госта, защото ти го правиш най-добре. Дори дай се чуя, защо аз на лайфове, като ходим, говоря аз на микрофона, не говориш ти. Както и да е, мълчи ли да казваш. Искам само да ви кажа, че ето, Escape the Mall се монтира в момента горе. На Котон не се казва на Котон, се казва на монтаж. И там се монтира Escape the Mall. Пловдив Plaza Mall. Монтаж. Очаквайте го много скоро, така че още един път ви казвам, абонирайте за канала на Da Studios, за да очаквате там Escape the Mall. А сега, дами и господа, дай малко. За мен е изключително удоволствие да поканя. А така. Един ментор, един глас. Точно така. Дами и господа, единственият изпълнител, който е по-добрата версия на Кот Стокалки от сами Кот Стокалки. Единственият певец, който е способен да преподава и да изпълнява песните едновременно. Много ясно е. Докато виси надолу с главата и да не му стане лошо. Точно така. Дами и господа, луханското чудо, ципокрилото чудо. Точно така. Човек с невероятен слух. Точно така. Дами и господа, представяме ви! Прилепът! Чей-чей. Джей-Джей, здравей. Здравей. Много здраве. Много ми е драго. Това между другото, Джей-Джей, здравей, винаги ми е било много, много приветливо. Здравейте на всички зрители. Имаш невероятен плътен дълбок тембър. Знаеш колко време искам да ти кажа, че ми трябва някой да ме научи да пее. Да, искаш ли да почне? Ай, сега ли? Ми и йо о. Повтори. Майко, не си сигурен ли си, че искаш? Дай, дай, пробвай. Как? Ми и йо о. Първо само какви са буквите, които кажа, че ме това ми и йо о. Ми и йо о. Няма, нали? Да, не. Следващия. Аз ти кам, че е трудно, да се справим. Аз може би не съм споделял с теб, но ние имаме една невероятна тоналност. Зор мажор. Да, зор. Чеволицията. Мио о. Почти, браво. А? Чулфана? Почти. До края напред на чулфан. Мио о. Така, Джей Джей, кажи ни, моля ти се, някакви неща за това предана, защото ние сме се побъркали по него. Най-големите фенове сме сигурни, затова си правиме това шадоу панел. Следа ви всичките между другото епизоди, много беше смешно. Ами ти постоянно ме познаваше. Какво да направя? Съжалявам. Ти също, обаче беше склонен да предполагаш, че съм възможно някакъв друг човек. Да, да не сме. Да, обаче наистина е много трудно. Също най-трудното нещо е да се скриеш от всички хора, които познават добре гласа ти, от твоите приятели, близки, а играта на криеница за мен беше най-смешно нещо, защото това е екипа на Като две капки вода, който бях миналата година и те много добре ме познават, знаят маниерите, походка. Аз всеки път, като трябваше да ходя до туалетна, ходих някакъв супер нетипично за мен, за да може да се объркат и даже много, после като си говорих, като излязах, си говорих с много хора от екипа и те наистина смятах ли, че съм Иво Димчев повече, отколкото който стокалки между другото. Верно ли от екипа? Да. В един момент, нали, някакси почваш да те усещат. Аз ваше да те питам, колкото повече напредваш, става се по-трудно, нали? Ако в началото си изградил... За мен най-важното в това шоу, за да можеш да стигнеш до края, са песните, които си избираш. Те са, да, причината, по която всъщност те издава. Мисля, ти стараеш ли се? Стараеш ли се да повече да обръщаш внимание на образа, защото това го виждах аз. Мисля, много ти повече се стараех. Играеш с самия костюм постоянно, само правиш някакви неща, които да е само в костюма, да не могат да ти хващат походки и да те викаш и всякакви други неща. Ами да, слава богу, моята маска беше такава, че имах някакво право на движение, нали, защото имаше много други маски, които бяха супер ограничени. Това, което беше моята цел, е да се опитам да съживя образа на Прилепа. Тоест, когато видиш тая страшна маска, абсолютно безизразна, нали, но пък много страшна, да не е нещо, което е статично. Просто исках да има нещо различно в този образ и мисля, че успях да го направя. Старах се в движение. Беше толкова трудно. Дори на едното парче научих хореографията на балета. Без никой да разбере как. Защото репетицията пак преминава с костюми и там шлемове. А ти можеш ли да виждаш? Значи това беше най-големият проблем. На първия лайф имах чувство, че те се пребия. След изпълнението ми не знам точно къде е публиката, къде е журито. И Краси Радков мисля, че казваше, Прилеп, насам, обърни се, тук не мога да съм. Когато сложих маската с финално, преди първия лайв, установих, че с лявото око ми е като периферно зрение и не виждам с него. И за да виждам добре, трябваше с двете очи да гледам само през дясното око. А те бяха едни много ситни мрежички. А ти ли преправи нещо тази маска? Ми не. Аз просто виждах само от тук, от това. Освен... Едно Прилеп сме имали. Освен това, Кримена Хаваджан реши, че трябва да ми сложи отново на токчета. Даже като обсъждахме, нали, точно как да изглежда образа на Прилеп, тя вика, искам да си по крака. Викам, не, пак ли? От миналата година, от Като две капки вода, аз имах много женски образи, които бяха изцяло по голи крака. Викам, ще му познаят по краката. Тя вика,
прав си. Ти имаш 6 вика, 6 женски образа, 5 си по крака, така че няма как да. Така че това беше най-трудното с това да, да виждам добре. Но на втория лайв вече се адаптирах и някакси се поотпуснах. На третата или на четвъртата седмица, кога обявиха, че си в, това в България търси талант, тогава почнахме да бяваме такива и си почваме си викаме вече сега другите работи. Чакай сега, той е сега в едната телевизия, па дали може да е в другата телевизия. Това. И тогава вече почнахме малко да се съмняваме, че може да не си ти. Аз затова оттам си казах не. Обаче после се замислихме друг за тайминга, защото да, ние се познаваме добре с Тишев и ние знаеме той кога го е снимал. Да. Знаеме сега колко време е минало и също ти се появяваш епизодично, т.е. ти не си фиксиран. Да. Така, така. И освен това беше ти си хелпър. Това беше заснето, нали? И аз това си мисля. Да. Да. Което пък е готино, защото нали, това е идеята се. Идеята да маскирани певец е максимално да успееш да се покриеш. На мен това ми беше супер алиби. Хората, аз четях почти всички коментари във Фейсбук, между другото, което рядко ми се случва да чета коментари, но реших отстрани да наблюдавам хората какво мислят за моя образ и въобще за цялото шоу. Всички, най-смешното това, всички сега ще се смеят, защото ще го потвърдят. Под всеки коментар това е 100%, 1000 милиарда процента Джей Джей. Отдолу имаше 5 човек. Вие удари сте? Джей Джей е супер дебело. Това е невъзможно. Вие виждали сте Джей Джей как изглежда? Умирах да се смея всеки път. А ние човек ти отваряхме Инстаграма. Видяхме, че тренираш. Всеки ден, да. Добре, сега къде ще ги прибере тия ръце? Къде ще ги тия ръки, бе, човек? За ръцете, когато е по-голем от моите проблеми. Да, вече да. Ей, не, трябва съм. Не, аз съм съмнал. Не, добре, не. Ай, ще потренирам. Ще пробваш ли пак? Да. Мисъл, ако имаш шанса, връщаш ли се пак? Да, с удоволствие. Това е супер преживяване. Даже пожелавам ви на вас да, така, да ви се случи, защото наистина е... Учиш ни да пей и отиваме. Добре, няма. Не, ние трябва сме панел до година. Ние трябва сме панел до година, ние убихме човек, ние познахме и това е така. Не, и това е така. Много е хубаво, защото наистина те вкарва в един. Тото ще ви разкаже за това, да вие сега вече може да си говорите свободно с него. Наистина те вкарва в един приказен свят, който ти трябва да съживиш един герой. И когато виждаш реакцията на всичките тия дечица, защото толкова много деца гледат това шоу, как се вълнуват. Аз имах всяка седмица такива нарисувани картинки за прилепа, които ми ги носиха в гримьорницата. Това. И е толкова мило, защото ти виждаш как караш един образ да вълнува нали, децата. Ставаш герой по някакъв и ставаш начин. Герой, да. И то не герой, ставаш супергерой. Успявайки чрез гласа си и това да накараш една маска да заживее. И всъщност за това си струва. И последно искам да питам за песните. Смисъл, ти можеш да си избираш, можехте да си избирате репертуара. Всеки един, да. Участник си. Как ти преценяваш, примерно, коя да е с песня, та ще направиш, защото е по-силна. Примерно, ти не знаеш на другите песните, нали? Или имахте ли, примерно, в... Да, седмица ще ни е такъв жанр. Не, нищо не знаеш. Не, нямаш никакъв контакт. Ако случайно се застъпат. Ами това вече го музикалният редактор го измисли. Всъщност, ти даваш предложение за всеки лайв за песни, и те ти казват, от тези три песни избираме да изпееш тази. Защото те сами си наместват и сценографии, и лайв, колко бързи, колко бавни пачета има това, нали си го решават самия екип. Почна ли всъщност в един момент да мислиш за коя песен да изпееш, която да отива на прилепа също? Чисто стратегически. В един момент започнах да си го мисля това и. Тая песен, която не ми се отдаде възможност да изпея, беше на Seal Kiss from a Rose. Мислих, че много ще подхожда. Замислих се, че която и песен да изпея, така или иначе трябва да я направя по най-интересния начин. Да, и трябва да е по-скоро към героя. Затова изпях и молитва, нали, алилуя, и молитва. Някой ми беше написал, той е прилеп някакъв супер набожен. Да. Нали, аз съм вярващ, много вярващ човек, обаче пък такива парчета реших, че са много готини специално за моя образ. Примерно няма да отива на Габар, да изпее алелуя, въпреки че изпя оперно парче, Аве Мария изпя на Шуберт. Мислих си за повече, нали, по-бълдични, по-филмови парчета. Последното ми беше на Роби Уилямс Angels, което беше супер яко и то си беше даже такова като изпращане. Аз не можах да повярвам, защото викам, ако изпращат и край на концерт някакъв супер голям бисе, Angels. Оф, давай да продължаваме нататък, защото вече нямам търпение, защото спомена Габарко. Така, останаха Миро, Сантри и Крисия. Еми това беше с Джей Джей, много ви благодарим. Искам само да питам за последния човек, който отпадна и ми счупи главата, защото бях сигурен в началото, после самия ме накара да спра да го мисля това нещо, защото се виждахме всеки ден, имахме супер много работа, човек. Ние тук снимаме постоянно, имаме да снимаме 5-6 предания, имахме да готвим Escape, да мога през това, през цялото време снимаше Уинбет. Постоянно бяхме заедно, викам, то няма кога да е. Ходихме в Велинград заедно, ходихме насам там и викам, то няма как и вече. И мати вика, продължава да мисля, че той и аз викам, бе, не, той. И в един момент вече махна маската с нощи и няма така.
Ти какво мислиш за камъка? И си го виждал ли? Камъка... Излизали сте един срещу друг на камъка, да, камъка всъщност първоначално въобще не предполагах, че е Тото. Не можех да предположа кой е, като си връщах да гледам шоуто. Обаче в един момент се усетих, че е той. Брилянтно вокални изпълнения за Тото. Нали, той от като две капки вода миналата година, където започна да развива вокала, сега мисля, че наистина супер. Респект. И това беше най-голямата му сила да се прикрие, защото хората не очакват, че Тото може да се справя толкова добре вокално. Той всъщност може. Но в един момент започнах да се усещам, че е той. И когато аз отпаднах, на следващата седмица, нали се появявам като гост в лайфа, и той мисля, че беше първото изпълнение веднага след точно мен. Точно беше. Да. И аз само го видях, го пригърнах, той не се огромен, неговия костюм беше някакъв супер такъв огромен. Обемен, да. И го пригърнах и казвам, не знам дали си ти, но костюмът знаеш много те обичам. И той само ми направи, нали, аз ти се подкрепяме, и аз викам, о, дано да е той, защото наистина супер артист, супер талантлив, и за пореден път доказа, че може да направи нещо много различно. Той накрая, като го видях, като свали костюма, човек, то отдолу бе с гъщеризон, с една тениска, с още една отдолу тук. И бутуш. И ти видя ли какво направи последното изпълнение, човек? Ти гледай, какво скачане беше, по кой раз накрая. Накрая само седях и гледах как е така прави маска. Виж, викаме, толкова става, какъв беше този човек, къде скача толкова. Дай да прескочиме малко нещата и да отидем към има ли нужда да отваряме Миро и да видим как пее. Това му беше жестока хореография. Нали? Аз направо съм супер впечатлен. Защото аз знам какво е да си с маска, да не можеш да виждаш добре, да изпитваш някакъв супер дискомфорт. Какво ще го учиш и го запомняш. Да, това нещо е изключително. Но Миро, категорично, той е в супер добра форма в момента. Нали? Ако все пак е Миро, според тебе, дали това, че прекалено много почнаха да говорят, че той и го познаха, хората започнаха да го подкрепят? Абсолютно е вероятно. Или да. Се дължи на това, че изпя брутално последните две песни. Истина, не, той всичките му парчета са много добри. Той гледа хем да е модерно, хем да е супер разпознаваемо. Да. Много добър подбор на песни прави. Миро, затова е на финал. Няма кой да е друг. Миро е, със сигурност е Миро. Добре. Мисля, че той има нещо, коронавирус го хвана, и това беше причината на един лайф да не се появи. Аз се сетих за наградите на БГ Радио. Да. Беше пред нас. Той да иска, не може да си скрие. Някаква осанка си има такава. И той не е просто осанка, човек. Той застава по един, спъчва се по един странен начин. Да. Арогантен е на сцената, без да е арогантен. Да. Без да ти казва нищо. Но просто не мога да го скрия. И това са живите легенди. Всъщност си е, че той си е жива легенда и ева на Миро. Но казваме си предположението сега и тримата. Един по един или направо всички? Заедно. 3, 2, 1. Миро! Айде, рататика. Айде сега, бе, какво ще правим с кой беше следващия сега? Ай, Габарко. Давайте си говорим за Габарко. Ти казах, че си гледал нашите епизоди назад. Да. Видя ли Мати каква улика изкара? Изпяването на Крисия. На Крисия на... Уитни Хюстън. На Уитни Хюстън. Как го пее при Слави. И фразите, начина по който го изпява. Всичко е едно към едно. Да, категорично. Крисия няма кой друг да се скрие в този образ. Въпреки, че Крисия е глас, който ние не сме свикнали да слушаме. Да. Защото тя изпя невероятно Детска планета. Може би имаше след това едно парче, две, не съм сигурен. Дисни. И след това влезе в пубертет и ние забравихме за това как тя звучи. И нейният глас със сигурност е мутирал и е станал женски вече. Но определено няма кой друг те. Освен това, Габарко, хора, много не искам. Мисичко, не ли? Да, то като аз съм му като майка и баща и Леля и Буйчо на Габарко пред новородено. Добре, мислихме си за други ниски жени. Примерно, може ли да е Мария? Отварачката. Не. Мира, помниш ли, ти имаш една Мира, песен Джон Богач? Ти сеш ли за тази песен? Защото тук никой не мога да сети за тази песен Джон Богач. Сещам се, бъде не мога да ти иска. Нали? Не е Мира и веднага ти казвам супер категорична улика, защо не е Мира. Кажи. Мира пее по-носово. Да, така, пишем сега Крисия Ръст. Ние знаем Крисия колко е. Колко? 1,55. Еми, значи Крисия. Нека обобщим. Доле, какво мислиш, че е под маската на гъбата? Да, да го казваме с един глас пак. А? 1, 2, 3. Крисия! И сега дойде ред на... Ваденката. Комикса. На Мак Тост. Знаеш какво ми прилича, че първия път, като я видях? Пакет че чай. Тук все още имаме спор с Мати. Аз доста отдавна твърда, че е Сантра. Имам постоянно някакви доводи. Но Мати, ти кажи... Аз твърдя, че е Виктория Георгиева. Не. Сантра категорично. Аз имам дует с Сантра. Брилянтно добре познавам гласа и фразирането и начина и на изпяване категорично. Това е Сантра. Между другото, нали осъзнавате колко ще е злорадствам, ако излезе Виктория Георгиева? Да.
Добре, ще почерпя. Освен това, Сантра би влязла винаги в предизвикателството да изпее по-фолк парчета. Абсолютно е Сантра. Виктория Георгиева няма да изпее такива парчета никога, според мен. Ми така си мисля, да. А дали не би го... Само заради това, че ти си го мислиш, тя няма да го направи. 100% е Сантра, хора. Виктория да влезе толкова надълбоко да се прави на Сантра, не. Обаче Сантра да види, че има улика за Виктория, да почне да отива към нея, по-мия. Абе, виж това с уликите, защото и мен много пъти ме насложиха да съм Иво Димчев, после пък бях Коцето Калки. Никога не си помислих, дай и сега ще разиграя малко Што? Повече това. Ми, така си мисля, че биха направили и хората, защото крайна сметка, колкото по-голяма разновидност от хора предполага, че си, толкова по-добре. Имаш ли право в уликите просто да ги подвеждаш малко, примерно казват Иво Димчев или Коцето Калки за теб, и ти просто им даваш малко нещо свързано с теб, ама примерно да се добиш. Виж при мен, например, когато аз дадох един синджир, който се оказа, че Иво Димчев има на някаква снимка подобен. Да, всъщност това беше този златен синджир, който аз съм в последното си видео с него, но това наистина за това се сетих. Да. Без въобще да си мисля, че някой каже, да. Това е чиста случайност. Иво Димчев. Филмарите като нас ще почнат си ги мислят. Ти правиш това, когато си идва, Мария Прио, таки вече си да, то е така. Имаше, най-смешното беше другото. Едни от първите ми улики бяха там 4815 и много хора бяха казали, това е лош MC, защото той е роден на не знам си какво си. Да, имаше го това. Кой пък въобще му мина без закала? Аз направо бях... Не знам, аз продължавам да казвам. Не е Виктория. Добре, добре, ти няма да ме черпиш, ако е Сантра, но аз ще почерпа, ако е Не, дайте си го направим това официално. Като дил. Ако? Да, дай да говорим за направо бутилки и си говорим. Айде. Бутилки, какво, уиски, какво пиеш? Каквото, аз не пия алкохол по принцип, ама... Е, стига. Е, протеинче нещо. Не, дали тренираш? На 1 килограм протеин. Айде. Айде. Значи почне да тренираш, ако изгубиш. Вие си кукажете, аз ще кажа Вики. Добре, 3, 2, 1, аз и Джей Джей сме за, че госпожицата е Сантра. А мати казва Сантра. Виктория Георгиева. Виктория Георгиева. И ако се окаже Виктория Георгиева, Джей Джей купува на мати 1 килограм протеин, ако не, обратното. Ако искате вие да хакнете гардероба си, отидете в skandal.com на клона черта шоп, откъдето мога да си вземете нашия прекрасен мърч. Не забравяйте да следите Джей Джей в социалните мрежи. Защо? Защото иначе нямаше как да разберете, че момчето се е фитнало и всъщност изглежда по-добре от вас, дето стоите на дивана. И се чуете кой епизод на Маскирания певец да гледате. Освен това, до няколко дни излиза втората официална версия на последната ми песен Забранена любов, която ще е на друг език. И аз съм отправил едно предизвикателство към моите последователи, така че и вие можете да се включите, вижте, проверете и ще разберете за какво става въпрос. И весели празници, защото вече е почти декември. Обичайте се, вакцинирайте се, купувайте си подаръци и не спирайте да гледате невероятните Дули и Мати в всички техни проекти. Много ти благодарим. И сега оставам да го закрия това предаване. Хайде. Има ли хора, които са тук да се забавляват? А, не! Дори мати на готи беше Джей Джей. Прилепа! Джей Джей, здравей! Ето колко яко звучи! Колко яко звучи!